Това видео. Сега седи там до баща си. Сега ще го кача в Фейсбука, това видео. Трябва да кажете нещо, има и за снимки. Брат ми, кажи нещо. Кажи нещо. Кажи, брат ми, много те обичам, уважавам. И аз те обичам, брат ми. Нали си ми брат? Нали сме кръв, брат ми? Така. Как се береме до година да доведеш? Брат ми, аз благодаря пред камерата, въпреки че съм зад камерата, от сърце, че си дошъл и си ме почел. Да. Какво като си по-голем? Какво като си по-голем? Вале, кажи нещо, Чичо. Чичо, много съм благодарен, че ни посрещаш така. О, нищо. Вие по-хубаво ме посрещате. И че къщата ти е пълна. И сме щастливи, че да виждаме жив и здрав. И децата ти и тебе да си жив и здрав и Господ да ти даде. Ама гледай напред, радост нещата. Кандидат българина. Да си жив и здрав и Господ здраве да ти дава и все така да преуспеваш. И на тебе, зете. И да ми гледаш дъщерята, що, нали знаеш? И аз ще ти го изпратя на Фейсбук, ще го снимам. Лешедарите си не играме. Обичам. И аз те обичам, мичето ми. Виж, ей, като те гледам тебе, Чичо, вече се чувствам малко по-стар, като знам кога беше малка, а сега вече още един удух ще ми носиш. Сега си млад си още. Млад съм, ама младо се помня. Жено, ромние! Сега ще го спра и ще го дам